Здравейте, приятели! В днешното видео ще снимем Brawl Stars, как играем двете. Does anyone have a fire extinguisher? На какво ще играем? Искаш на дуо или Brawl Ball? Играем на дуо. Добре, чакай да те поканя. Tu на мен? Добре, давай. Също с Нео. Wow, so much heat! Сам Пайпър малко е. Какво правя пък аз, бе? Не, това е... Значи, ти знаеш, че сега тук се изложим пред цела народ. Сега само да не стана аз, че едва ме знам. Тя сега ще скочи, ще ма такова. Не, никакъв шанс. Take a fork. I'm done. Ти ми вземе виндото долу. Е сам Пайпър. I'm flaming you. Time to hibernate. Гадното, че няма буря. I'm sugar and spice. Тус пък идват сам за хри, чака да му се заради това. You want to play blame game? Feel the heat. Time to Да, че той hibernate. като ми скочи. Не. Дай да играем по друго. Ама то сега може да ни пусне срещу ботовете и че... Щото на дулото също има кучи. Така ли? Ма чакай, много шанско да успее някак си. Не, сега като си пусни Hyper Charger... Чакай, според мен има шанс. Някой ни гледа. I'm still on fire over here. Аз съм почти колкото твоите. Добре, дай да играем на дуо, защото работата няма стане. С кой да играя? And the burning continues. Откъде получи? Чай да видя колко струва. Чай, ти имаш Вико? Не сме почвали, но...
Тук не знам дали ще има шанс. Как ми мажа. Сега викай как ми Виж как ми лагва тук. Не, всъщност тя не съм много. Сега се опитам да го гледам на Не, махай се. Аз съм жертва. Ти да ходиш там, моля. Добре, дай да And не the играем. burning Искаш ли на continues. Brawl Ball? Айде на Brawl Ball. С Морти съм добре. Да. Your soul is undeniable. Otis, bringer of doom. Пали ли бе? Аз ще Otis, играя с Морти. bringer of doom. Не ми липи, нищо не гледа. Ти знаеш, че ли те направиха по-силно? Да бе, страшно е. Между другото, аз се още 5 победи да успея на това за да получавам Да, аз имам още Have much Айде да ги fear. направим. Otis is here. Ама, правя бе. I bring you the gift of darkness. Slice and doom and doom. Аз на мен може някакво да играя. Убий го. Have much fear. Otis is here. Взимам топката. Взимам топката. Просто бил всеки дай чак и нещо нужно да направя, че гледам. Сега справя Much просто. fear. Otis is Не, here. да. Mortally wounded. Have much fear. Otis is here. О, давай, топката, не там долу. Mortally wounded. Ги ще останеш, ще ги. Айде, сами. Оферта, че гледа. I bring you the Нали? gift of Но darkness. мразя Ел Примо и Франк, защото имат много. Той има 12 хиляди. И аз също апгрейд на някой. Да, добре, направим. Спасувам. Feel my wrath. То Франк ми ласка. Трябва. Не, че да бе, човек не мога да стигна. Айде, ние. Сега ще го правя. Нали? Otis, bringer of Добре, doom. дай да играем на Мира. Не. С Леон е, тъй че ти нямаш Леон. Ти можеш да... I bring you the gift of darkness. Надявам се, поне тук сега спечелим, защото това е чудо. Ти да даш. Искам много да посадя. Time to brawl! Time to brawl! Но никой не се играе. Да, ама мен преди това го нямаше. You got me! Time to brawl! Аз ще ги взема. Да, бе, той се крие. Да, бе, няма. Уби го, да. Олеле, то на мен ми лагва, бе, това е как. Invisibility!
Спечелим, първата победа. Сега да видим дали ще ми се падне митик стартер. Да, чакай да видим. Ама аз не го правих по моя начин. Аз ще се остана сама. Добре. То тия справи тук ходиш. Да, това вече като пуснаха мегабоксовете. Чакай, Анжи за малко ще лепна твоя тим, за да мога да си направя че и да получа мегабокс сега. Чули? Ще лепна от тима, защото да си ги направим. Сега ще направим един супер. Може направо пускай това. Да гема на тимата. Ще ми даде там някакви квестове, така че... Добре. Have much fear. Mortis is Оле, ще here. играя с Мортис. Аз ще гледа с Чу. Dashing to answer. Цяло, дали мисля да си го апгрейдна при под 300. Добре, и защо не бъдеш? Ами лагвам, защото ще отворих. Че бъде... Slice and dice. So easy game. Играя с някой, който отдавна не съм играл. И това именно ще е право. I bring you the gift of darkness. Не, всъщност няма да е право. Мисля да играя с... с Грей. Викам, гледай! С... Този пак е то, откъде дойде, бе? Откъде дойде той? О, срещу ботове съм. Откъде дойде този? Сега представям ли? Невидимо стана. О, да, те... Леон ли? Не бе, ви. Ще гледа. Много мразя мелоди, защото дори да е в храст, на нея се виждат ночите и буквално. Не, сега ще ме убие, нали? Айде бе, начни да бе. Аре бе. Чао. Буквално това беше най-тъпата ситуация, аз почнах да я бия. Съм сботва и вече имам една победа. Сега то знам, че ще му уби, просто вече ме стои. То сега ме му уби, просто... Добре. Вече ми остават само 3. Чакай, тук нещо. Малко ще такива тест. Мишка, като някаква мишка. Мишки! Дръмрол. Аз! Ама мразя, когато са гадни героите в него. Лошото представя. Ма сега ще никой не... Примерно тази сутрин, ето, сега да. Това е супер тъпо. Да бе, че сме ме задена. Оля съм. I'm gonna shark you. Добре, как да стане като мен? Но мра като ми открадват. First takedown. 4 takedowns left. Точно. Есть. Оле, ако се кръсти от 69. Убих.
One takedown left. Мисля, че... Искаш ли да играем и да играем? Чакай да си... Още две само ми остават. И на мък. Ще играем на... Не, ще на трето място. Айде да играем на това, моля те на Джим. Виж на ми. Айде, моля те на Джим. Чакай само още две. Обещам бързо ще стане. Чуй, Джим Град. О, аз мразя Джим Град, наистина. Няма се, мисля, че... Просто мразя. Сега да играя с някой, който не съм играл. Сега да играя с... Бих у нас Оле, да, представя си на видеото да ми се падне нещо. Не. О, успях. I'm gonna find you. Ще играя на... 9 Джим. Браубол. I bring you the gift of darkness. Абе, аз какво ще отря се от този бот, махай се, отивай назад, отивай назад. I am a creature Не of умрете, light. чупките са. This again. Otis, bringer of doom. Witness my power. Правиш баба. Otis, bringer of doom. Have fun here. Otis is here. Wipe out. Това е просто някакъв много... Rare. Последна победа на Wipe Out. Please take down Angela. С комара отдавна не съм играла. С кома аз с него изобщо няма. Breathe. But I will buzz. Четири кила имаме. Съм дето стъпя Едгар, дето нищо не може да направи той. Giving Cupid core. Ама като случая 100%. First takedown. Но ми ме гаден комара, че трябва да заредиш супера, че тогава да стане. Айде. Дял бокс. I am Чакай, the изчакай drama. ме и аз да спечеля още една пета заедно да ги. Да, ама трябва да я спечеля. Ние имаме 5 такива.
падна от теб. Айде, моля. One takedown left. At my fabulous wings. Имаме орле. Колко даме най-къме? На мен ще ми е 8-та. Time to spill the tea. Айде. На мен ми е 8. Фи. Айде. Цъкаме. Къде да го Оле, цъкам? страх ме. Не знам, аз си затварям очите. 4, айде. Няма ми се падне пак. Най-тъпите нещо ще ми се падна. Ало. Малко се вкъща с 10, малко лош съм. Добре, добре. На мен вече не се играе. Ами, добре. И както видяхте от мегабоксовете, нищо не ни се падна. Я само има книга, Това беше от нас. Абонирайте се за